Хора, аз съм Тодор 503, с мен е Цвети БГ и Мария. И където нещо на тубата. Срам ги. Няма да им казвам истинските имена, защото не искат да си казват, а пък и не трябва. Аре сега ходим някъде. Вънка, например. Ами аре де. Аз мисля... там. Ох, бегай! Бегай! Аз съм при морковите, да. Бегай! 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 Зори, случайно. И хора, имаше някакъв непознат и се махна. Така че... Ама вие може да си говорите, бе. Зори, аз се качим на другия покрив. Зори, идваш ли при мен на другия покрив? Не, аз тук при морковите ще ги говоря. Значи, ако се чуете на кой викаме Зори, Мария е пряко ли е Зори, така че да знаете. Аре, аз влизам... умрях, хора. Айде видим кой най-много точки се забра. Аз имам 25 точки. Вижте, бе, аз съм хакер. Хора, който гледа това клип да види, че играта е Иллюминат. Гледай какво става. И при мен е това. Рататара. Сега сме Иллюминат. Като бутате моркови, всичко ви се получава и като скачате. Караваната пише, че е на там. Така че аз ще ходя към караваната. И ще донеса караваната. Точно казал, че там. Ами отивам към караваната. My precious. Имам 400 и нещо точки. Колко точки имате вие? Аз имам 2700. Аз имам 2100. Много бе. Аз имам 1100. Много си е. Аз имам 1000. Добре. Така. Къде се намериш? Не мога да знам. Човек! Ако се чуете какви са тия лоу и другите. Ами аз някъде отивах в някаква... Аре, да се правим на зомбитата. Аре. Ще ни убият, ама... Виждам колко точки имам. поне аз ще печеля с точки. Колко точки? Аз имам 800. Знаете ли, че ако идете към къщите, ще стане нощ? Точките ми сами си стават точки, да ви кажа. Да бе, да. Имам 900 точки. Много малко, бе. Явно някакъв бе. Виж, Зори, ще се чуваме като мялка. Абе, нека... Аз се изгубих. Аз хилядва се към мен. Аз отивам в къщата. Аз да мялка, бе. Някой ми е откраднал количката. Това количката гони, бе. Аз се взема обаче пък друга. Она е малката. Бутам колица. Ако някой иска да играе някой път. Ари, бе! Аз имам 3000 хора, аз имам 3050. Аз имам 1350. Аз имам 3050. Ники, вие казвате, викат отивай. Ники, отивай да... Къщата! Открих си къщата. Аз идвам, аз отивам при Зори. Зомби! Влизам в мивката, аз си къпа. Аре, бе, тича е мързал такъв. Нещо, който ми изправя тича. Не, бе, разби прозореца. Аре, бе, толкова след си тъпа, значи мога да скачаш 2 метра, па не мога да разбиеш прозорци. Не! Дали мога да влезна в коша? Избягах! My precious! Колко точки имате? Аз имам 7. Аз имам 3500. Какви са тия, къде влизат, бе? Не се знае. Секси бой. Какви са тия, бе? Фокси бой. Какво е то? Това си ти. Мяу! Да се седиш при вазите. Целувам. Зори, къде си? Не знам, аз съм на дивана и избягам от зомби. Ама Зори, зомбитата тук не могат да дойдат. Къде зомби? Зомбитата! Видя ги! Фокси бой скача пред зомбитата, баците пака. Маля, не идвай при мен, простай! Тук пише секси бой! Кой не случва? Аз бутам секси. От сега нататък знам как ще се кача. От сега нататък знам как ще се казва клипа. Тук има секси бой и фокси бой. Дали? Аре, бягай! I'm sexy. Аре, тичай! I'm sexy. Аре, тичай! Мързал такъв. Носи дебел, бе! Цвети, що си отвънка? Защото си бутам вази и си печеля. Гледай го това, бе! Стига, бе! Зори! Баба! Не! Мали, как си извиках? Скинат пасани! Чакай! Стига сте бутили тази тъпа лампа, бе, на кой му трябва лампи.
Деба и лампата ми се печели. Гледай го е то псува. Колко точки имате? Аз имам 4800. Аз имам почти 3000. Много малко. Тръгна пред зомбито! Зори, бягай! Зори, бягай! Аз имам 5000. Умря ли? Да. Да! Останахме само аз и Цвети да видим кой спечели от точките. Аз ще спечеля. Мога да го умреш. Аз ти имам спалнята да си спинкам. Аз съм кухнята, хора, аз съм кухнята. Идвам при теб в мивката, скъпа. Мърде, скелет 500! Хора, аз ще разгледам къщата. Бягай! Зори, идвам при теб. Идвам. Искам в мивката. Мърдай! Искам в мивката. Искам тук. Искам при мама, искам при тата. Идва. Някой да разка... Мале, две зомбите ме гледат. Да, нали? Мани се. Направи ми засада, е гати. Мани се. Не ме гледайте така. 500 пише нещо. Не ме гледайте... Не, той умира. Не ме гледайте така лошо, бе. Аз съм добро котка, просто искам да... Зори, колко точки имам? Зори, виж. Какво? Имаш много малко точка ти. Вижте зомбито, вижте. Колко точки имаш? Много Чакай, че малко, бягам. човек. Ти се едно, че имаш много. Да, имам. Да, бе, 4000, нали? 5720. Да, ама ти не си умирала. Бягай! Отивам в спалнята да спинкам! Списна ми! Като се буди, искам да ги няма! Аз ще се намърдам върху възглавниците. Аз гледам пръстенето! Тук има зомби. Нали? Да. Като гледам Погледнете, пръстенето. Деба и зомбито Я. не може да се представи. Мързи го, страх, че ще го отраскаш. Точко ти Аз съм налегу. Ела, Зори, бягай. Откъде? Цвете, бегай. Не, направиха ми засада. Бягай, бе, те са само едно. Не, точно пред мен. Да, бе, ама те са само едно. Две са. Не, аз нещо много бавно се движа като... То е и аз така, бе. И аз Ясно, така. много бавно. Щото котката като скочи на 4 крака! Бягай! Как така не ме уби, бе? Бях точно пред него и не ме уби. Като скоча какво? Като скочиш и паднеш, Знаеш ли, ставаш че бавно. душа с крак? Те ви надушват. Любо, тук се целуваме. А вие скъпо къде Под едно сто, че и зомбите ни правят за тата. Аз ще бягам. I'm sexy for my love. Бе. Ела при мен, моля. Отивам в мивката, писна ми, отивам да се къпа. Под масата. Ела при мен. Отивам в мивката. Елате в мивката, хора! Хора! Елате на леглото. Ами кое е легло по-точно? В спалнята. Коя Спалнята. спалня? Само да попитам с друсаме. Не, виж зомби. Цвети! В тази къде отива зомбито. Няма да ходя към зомбито, съжалявам. Бягай! Мали, руко съм! Ние сме в засада. Ние си се карим. Зори, ела! Ти си нашия герой! Мялкай! Къде е мърдовето зомби? Айде, бе, мялкай ги там нещо! Извади си ногтите, нещо ги надраски там. Да избягат. Душат ли с крака? Знаете ли това, че душат с крака? Да, бе, да. Добре, аз ще се опитам да избягам. Правят ни засада, бе. Чакай! Елате в мивката! Не. Добре, къде да идем? Другаде? Мивката е прекалено много уязвими сме там. Елате на тераста! Бързо! Аз ти на тераста! Отивам на тераста! Край, съм Грейсман. Не мога да Виждате параноичка! Виждате параноичка в дете! Погледни мен! Да, бе! Зори, Цвети, избягай! Ти къде си? Аз съм на тераста, аз съм тук, сега ще ме видиш. Коята Беа? Има някаква Не. Беа. Да, Беа. Влезна в сървъра. Точно и тримата идват към мен. Цвети, избягай! Ама виж къде съм, аз тук. Виж ме! Виждаш ли ме? Ето, скачам ти! Скачам 500! Върху теб! Ти отказа ли се да играеш? Аз! Не. Аз лумкам Любо. Мария. Този клип не е подходящ за деца под 12 години. Да, бе, зомбитата, това са на зомби. Мен бяха 5. Има хванаха. Зори, виж, аз и лумкам отгоре чашите. Аз не лумка. Хора, с малко ще спирам клипа, да знаете. Добре, да. Хора, къде е, брат ми? Там някъде трябва да бе. Не се притесняй. Добре, аре. Аре, ма! Мен ме е страх да дойда.
Тук при мен има точно. Ай, сега ще го замерям с лампа. На, лапни тая лампа. Оле, аз се крия зад лампата. Аз тук бутам. Не! Добре, че бутнах лампата. Ако не беше лампата, щях да умра. Скелет 500 го хванаха. Нали? Той постоянно ми. Хора, Какво? но не е ваш идол. А вие къде сте? Аз съм при една лампа. Аз отивам в мъжки. Аз отивам в Кенеф. Бягайте сега. Да, тук е във въздуха. Отивам в тоалетната, чуте ли? Охо. Някакво зомби гони Цвети май. Да, Цвети зомбите гони. Аз мислих, че той мен гони. Базата съм! Тошко! Оле, аз се скрих във базата, Зори, погледи! Тошко, виж мига се. Тошко. Аз отивам в спалнята. Бързо! Елате в спалнята, бързо! Погледнете, зомби над мене, котка над него. Да бе, Зори, елате в спалнята, бързо! Цвети, давай. Коя спалня? Точно срещу теб. Спалнята. Аз тук съм се скрил зад възглавниците. Да, попадна възглавниците! Бабичка! Бабичка! Сега е много яка. Аха. Хора, утре сигурно пак ще има клип. Ами аз викам да приключим епизода, какво ще кажете? Добре. Айде да го приключваме. Баники. Айде да го приключваме. Ама да се съберем на едно място, елате при мен бързо. Къде Къде при теб? сте? В спалнята. Зори, при спалнята възглавници, виж тук до банята. Зави насам, ето ни тук легло. И точка при нас аз разбутах възглавниците. Айде Еми, хора, ако искате още една тази игра, ще има утре. И ако епизодът ви е харесал, абонирайте се, напишете коментар, харесайте клипа, както казах, коментар за клипа или нещо за мен да ме питате. И благодаря, че бяхте с нас. Кой ма изяде? Чао от мен. Зори, някой Чао от мен. Чао от Тодор 503. Чао от мен. Цвети и чао от Мария. и от Мария. И ще се видим утре в следващия клип. Зори. Чао! Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!